Столичният градоначалник Йорданка Фандъкова и министър-председателят Бойко Борисов откриха новоизградения мост в квартал Триъгълника в София. Той разполага с 3 ленти и 2 тротоара от по 4 метра всеки. Изградени са шахти и 1500 квадратни метра тротоари. Изградена е и нова светофарна уредба с енергоспестяващи крушки. Мост е построен за 90 дни, а строителството е струвало над 1 милион лева. Преди 30 дни, преди 90 дни, преди 3 месеца бяхме на това място и направихме първата копка за изграждането на това съоръжение, което беше изключително важно за този квартал. Квартал Триъгълника на практика след заграждането и започването на строителните работи за метрото беше почти откъснат от пътищата, от другите части на столицата. Хората съвсем основателно бяха тревожни и поставиха своите условия, но така или иначе ние бяхме планирали тези дейности. Още господин Борисов като кмет беше поел ангажимент за изграждането на това мостово съоръжение, но особено след затварянето беше наистина жизнено необходимо. Така че аз първо бих искала да благодаря на строителите, които удържаха своя ангажимент да приключат в срок това съоръжение. Както виждате, едно мостово съоръжение с 3 ленти, тротуари. Искам обаче да подчертая, че това е един изпълнен цялостно проект с подменен водопровод, с подменени инсталации, телефонни инсталации, осветление, изцяло нова светофарна уредба и освен това 140 метра нова улица Чудотворци, която е вляво от мен, и изцяло реконструирани 90 метра от улица Възрожденци, която е вдясно от мен. Това е изцяло, отново пак ще кажа, изцяло подменена подземна инсталация, подземна инфраструктура, така че да не се налага да се копае, след като вече е изградено това съоръжение. Помня, тук виждам част от протестиращите преди колко години и половина бели беше, където дойдохте и казахте, че сте откъснати от света. Тогава ви обещах, ще ни направим мост. Имате си мост, имате си всичко. Така че, като стане и метрото готово, цените на имотите тук ще бъдат в пъти по-високи, отколкото дори в центъра на града. Така че, да сте живи и здрави и успех! Кметът на София Йорданка Фандъкова обеща до края на тази година да бъдат изградени още 13 моста. 8,2 милиона лева са предвидени за всички тях, като 6 милиона лева са от бюджета за тази година. Тази програма ще продължи, тъй като на територията на Столична община има общо около 90 мостови съоръжения. Миналата година бяха реконструирани 19, тази година 13, но част от тях, макар и малки, всъщност представляват връзката на населени места с столицата и затова за мен на първо място е сигурността при движението. Госпожо Фандъкова, откъде сте си фирмата 100 000 лева? Само да приключи, ще ви отговори на вас. Не ви чух въпроса. Още колко моста става за следващите години по тази програма? Разбира се, че година за година ще мога да ви информирам до кога ще станем готови. Не всички 90 мостови съоръжения са за реконструкция, но имаме вече готовите проекти за това. Интересно е, да, в това време, когато парите не стигат, те са спестили пък. Как точно са спестили? Във всеки договор се залагат 10% средства за непредвидени разходи. Хубавото е, че фирмата тук в случая се е вместила в задължителните 90% и не се е наложило да използва 10% непредвидени, така че на практика ще похарчим с 10% по-малко от заложените в договора, без от това да страдат по какъвто и да е начин съоръженията, които са изградени. Винаги бързото строителство на мостове предизвика съмнение за качеството. Това не е бързо строителство, а строителство по стандарт и при спазени срокове. 90 дни бяха заложени в договора, бяха спазени, което означава, че се е работило интензивно, така че още повече, че ние имаме и заложени неустойки при забавяне. За нас сроковете са важни, но подчертавам, че тук са спазени стандарти. Да не става въпрос за нещо бързо и некачествено.